Съдът отложи делото за мръсния въздух в София и призова за споразумение. То бе заведено от граждани и неправителствена организация Група за чист въздух с колективен иск срещу общината заради редовното превишаване на нормите за замърсяване на въздуха в София и неадекватните мерки на столична община в периода 2015-2017 година. Днес съдът отведе вещото лице доцент Нели Громкова, тъй като тя е участвала в изготвянето на програмата за качеството на въздуха за 2011-2014 година на столичната община. Искането за отвод беше на ищците, които подчертаха, че доцент Громкова е предлагала мерки за справяне с проблема, които според тях не са ефективни. За нас не е нормално експерти да твърдят, че те на практика се събират и хвърлят зар какъв ще бъде ефектът от мерките, които те предприемат, и естествено това противоречи на всички правила и методики за работа с такива програми. И поискаме отвод и съда се съгласи с нас и вещото лице се отстрани и сега се отложи, за да се така призоват и други вещи лица. Съда действително се занимава само с процедурния въпрос и прецени, че са на лице достатъчно основания да се приеме, че вещото лице Громкова в ситуация на конфликт на интереси, заинтересована е. Следващото заседание е на 11 май, докато евентуално ще бъдат намерени нови експерти, които ще успеят и да изготвят заключението.